Ти си сега майстора, покажи какво става. Айде, почваме да ги правим. Майстор то зве. Тръгна. Ние tako сме израснали. Аз съм израснала с моя баба и дедо и tako помня, дедо е живел най-най, 99 години. И след там съм ходила да спавам при дядо, хайде, и tako сме. Така беше, ма вече не е така. За съжаление. Тук едните живеят във Ванкувър, другите в... На северния, да, от живот. И навсекъде. Малко скърса една такава. Към по-става, по-скърса така. Тя съвсем различна изглежда. Има ги по 300, по 400, по 500, има и най-скъпата е 1000. Ама те са много големи, те са комершъл, такива. Да. Но има една, която е голяма, тя е към 800, ама викам сега, ако стане нещо, ще загубя $1000, пък това е да стане нещо. Да. 150 на далавера беше. 150. Има някой, дето трябва да направя моята, трябва да направя кайбата и тогава каймата да го направи на суджук. Да. Има други, дето прави право месото, го прави направо на Суджук. Обаче има друг вид на жори. Малко по-едро го слага вътре в самата наденица. На парчета го правят. Да, ама той, като месото ти е такова, може и по-ситно да стане, но... Гледай колко бързо го. Са нахали? Тетя, бискиди са нахали? Дай ми 2 бискиди. За какво са ти, бе? Ще видиш.